Има такъв типаж жени, които очакват мъж да я ухажва много силно. Тоест, например, тя директно пише в описание в профила или директно казва на първата среща, от сорта, че аз приемам да излизам само на ресторант на първа среща. Или аз имам определени изисквания, ти трябва да дойдеш с кола, да ме вземеш, да ме ухажваш, така нататък. Естествено, че някои мъже, които са по-красиви, по-успешни, по-богати, спокойно го правят и правят секс с тази жена и всичко им наред. Но ако ти си мислиш, че си среден мъж, т.е. ти си нормален, обичаен, не си богат, и жената ти обяснява, виж, за да получиш нещо от мен, ти трябва да се стараеш дълго време, т.е. ти трябва да ме ухажваш, трябва да си опознаем, трябва да минат седмици, за да се почувстваме близки и чак тогава ще получиш нещо. Ако тя ти казва по този начин, просто да ти предупредя. С нея нищо няма да имаш. Тя ще ти използва, докато си готов да плащаш, и в момента, в който вече вижда, че ти почваш да се сърдиш, как така толкова съм инвестирал, пък още нищо не съм получил, тя ще те заклейми, че ти си мърсник, който мисли само и за едно, и ще те отреже и ще те изкара виновен. Има такъв типаж жени, които обичат да използват мъжете и си мислят, че всеки им е длъжен и с най-голям кеф го правят. Затова подчертавам много важно. Винаги излизай само с тези жени на тези срещи, които ти си готов финансово да платиш, без да се чувстваш тъпо. Няма смисъл да се опитваш да спечелиш една жена с това да я водиш на ресторанти от първата среща. Подчертавам, ако вече сте спали, ходете на ресторанти. Ходете на почивки, правете каквото си искате, ако вече тя нещо ти е дала взаимно. Но ако вие сте първо в началото на вашата връзка и ти реално нищо не си получил от нея и тя ти казва, за моето време и желание, ти трябва да платиш, ти трябва да ме водиш на еди си какви вечери, на еди си какви заведения, конкретни, които аз съм избрала, които са в определено ниво. Това означава, че тя не те харесва, човек. Тя не те харесва достатъчно, защото повярвай ми, ако тя срещне чат, 2-метров, страхотни плочки, страхотно лице, което тя конкретно харесва, и той просто пише да отидем на кафе тук наблизо, а после да отидем в нас, има голям шанс, че тя ще каже принципно не го правя, но айде добре. Разбираш ме. Когато жена истински те харесва, тя няма да те кара да ходите по ресторанти. Тя ще излезе с теб даже на разходка. Естествено, че трябва да има защо да те хареса, защото ако си обичайен пешо, нямаш нито тяло, нито лице, нито стил, нито пари, нито нищо, защо някой ще ти хареса, нали? Разбираш ме. Затова говорих в средата на стрима за този магазин за бомбони, че мъжът трябва, нали, да си бачка. Но да, разбирате, ако тя иска да я ухажваш от първите срещи, трябва да прецениш дали тя ти вижда като просто временно развлечение и ако е така, повярвай ми, няма да стигнеш до секс. Няма смисъл.